съм до 10 и отново снимам тук на... Верно ли? И отново снимам, в момента теб няма. Не. Но нищо. Аз ще играя. Забравих как се казва поредицата. И да Big Boss пак ти може влезне в сервера. Да, The Big Boss в момента е само в разговора, защото няма място в сервера. Нали? Кой каза? Аз казвам. Тък му беше 40. Ето го, главата му. Трофеите на Big Boss. Какво предлагаш да строя? Ой. Влезна в сервера. Браво. Случайно реших да влезна. Ей, ти стана номера. Тя има ли PvP? Няма PvP. Има. Има. Кома биш, бе. Да имаш храна. Да имаш бутуши? Аз имам за себе си. За себе си добре, ама... Направи си айрон бутушки. Поне ти измръзнат. Няма... Ще ме смръзнат. Мои краци ще мръзнат. А моите не. Защото аз съм пич. Да, ти си пич. Не е такъв смисъл. Точно в този смисъл. Точно в този смисъл. Както казва Никито, ям си моркова. Ял си моркова той. До сега търсихме нови сървъри. Fuck you. Нямаме никакви потушки. Верно. Аз знам какво да направя. Всъщност аз имам в мене. Нямаме никакви потушки. Не бяха, аз тук си строях. Какво ни беше ти? Ти откъде знаеш? Знаеш? Знам. Ти откъде знаеш, че някаква ударя? Нали да чух как подскочи, бе. Ето пак те чух. Чу ли това? Или това? Да, защото аз направих това. Чу ли това? What the gay? Няма да ме панеш. Цива. Гледай го гей, Цива. Ще играм на... Ще играм, Що го щупя, Не щеш да ме виждаш ли? Аз ми имаш умра, бе! Иде, бе! Идиот. Идвай да си взимаш айтемите. Аз и без това нямам място как да ти Защото ми взех твоите неща, нали? Няма ми го честплейта. Няма ми го върнеш. Честплейта, какъв ти беше? Айрон. И краската ми няма. Да, щупил съм тя. Защото му геовете правят така. Ей, морковите забравя ми върнеш. Морковите? Разбра ли? Къде е моркова, бе? Аз нямам моркова. Аз тук ще споделя екран. 4 моркова имах. Аз имам 0. Трябва да си ги взел. Аз имам много моркови. Аз току-що показах Азони. Аз имам 0 моркови, ако искаш... Ама верно ли, че имаш 0 моркови? Верно ли, че имаш 0 моркови? Не, имам един. Тогава ми го дай, защото съм гладен. Сега ми го дай, защото съм гладен. Той яде морковите на хората. Сега ще пуснем едно клипче. 3, 2, 1. 3, 2, 1. И здравейте хора, аз съм Давик Бос Про ВГ, тук с мен е Дадес и това е втори епизод от нашия Survival. Снимахме още един, обаче се въгна, днес го изтрих. Да,
И аз в момента снимам от отдавна. Той започна преди... сега. Приди сега. Какво се Вау! прави сега? Какво се прави сега? И вече да знаете, че сървъра е рестартнат, ще има ново IP, стига удрям. И Sugarcane някой не го е брал. Еми, Ники, например. Да, той Никито се грижи за Sugarcane. Да. Аз ще го обера. Не бе, за кучо пише долу няма, Обърках се. И то сложи да е пора съвсем. Давай, ще се срещнем в пътя. В пътя ще се срещнем. Ще се срещнем. По пиятя. No. Така. Така. Здрасти. Сори, исках да чупа Sugarcane. Аз имам стак и 37 ти. 16. Колко? То с много ми лагиши. Не можах да взема. Ай, колко си гладен? 2 бучета. Ти, чакай, ти е много хубаво пак да се почерпим. Не! Вече не. Не Да се съм почер... гладен вече. Не да се почерпим. Аре, аз съм гладен също. И ме подскачи тук нещо прави. Тъй... Има и сел наблизо. Ще дадем и координати, ето. Координати са така. И ще спра клипа, за да мога да го добавя. Ей, сега готов е. Добавяне. Дай си ще Sugarcane тук колкото имаш. И вие къде се намирате? В хомето. Хоми Хомято. ето тук се ви всички Sugarcane. Давай. Ти ми казвам друг час. Ай, то ти казах, бе. Ей, пидерас. Тя да си имаш Sugarcane. Без нецензурирани думи в клипа. Той е за Big Boss. Полза такива постоянно. Само не и в клиповете. Айде, ти не каза, ти не си качил клипа, ти ме излука. Кой аз? Да, Знам. И ти ли се абонира за мен? аз съм се абонирал с 2 канала вече за теб. От 2 канала. Да, Какъв смисъл Е. да кажа? в смисъл да от моя си от Ender Gamer съм се абонирал за теб. И с още един. Да, с 2 съм се абонирал. Ender Game добавили ли сте ме да мога да таковам да слагам клип? Сървъра е фул. Искам да накарате някой да се махне от сървъра. Да, ние бяхме двамата, които влезнахме и стана фул. Иначе беше 48 човека в представи си. Помогнете! Тук има ли? Има. Ще ям както си. Не. Браво. Един излезна, вътре съм. Аз тъкво написах. Ай, някой да излезне и някакъв излезна. Петър, мой да провери чата. Как? Къде Някой е написал как? Аз ще съпортна. Опа, Петю, вас ли има ли? Добавя. Че явно няма да иска. Що? Кой бе? Една приятелка от класа. Приятелка. И ти я познаваш, тъй че какво смеш? Какво? Добре, къде са ми леглата? Запря направи една гейска спалня. Запря да е по-голям гей. Аз от теб не познавам. Къде се намираш? В Майнкрафт. Къде? Изпрати му тъпа просто. Къде е тази путка грозна, бе? Къде го знам? Аз ментал ви карам да си търся храна. Вау. Какво? Какво? Една кошка подскача в водата. Кока-кола. Зиро. Ей, какво? Ей, сега ще го направя. Ама, запушете хобито, аз нямам дърт. Ами аз нямам, вземи и изкопай. Вземи ти изкопай. Изкопай. Ето го. То бая далеч от комито. Хомето е нататък, бе. И има дърт! Запряна е пуртница. И то две! Много имам, бе. И то две има. Мечто точно толкова ни трябва. Ми бе. знам. Аз не говоря на тебе, говоря на... Изчакай за малко. Създавача. Намерих манджа. Той е създателя на гей спалнята. Говори си с... А ти пожела да живееш с нея. Кой е казал? Ти. Кога?